България и Катар подписаха меморандуми за сътрудничество в областта на енергетиката, образованието, младежта и спорта. Това стана в присъствието на премиера Бойко Борисов и емира на Катар, шейх Тамим бин Хамад Ал Тани, който бе на посещение в България. Фокус на разговорите беше поставен върху възможностите за повече инвестиции от Катар в България, както и инфраструктурните проекти за свързаност на Балканите и Европейския съюз. Премиерът Борисов запозна емира на Катар с картата на транспортните коридори номер 4, номер 8, номер 9 и номер 10 и го информира за срещите с Световната банка, Европейската банка за възстановяване и развитие и Европейската инвестиционна банка. Той допълни, че между България и Катар вече е имало няколко добри за бизнеса и свързаността сделки, но е дошло времето двете страни да си поставят по-амбициозни задачи в сферата на инвестициите. Емирът на Катар, шейх Тамим бин Хамад Ал Тани, поздрави премиера Борисов за председателството на Европейския съюз и изрази увереност, че то ще бъде успешно. В сферата на енергетиката Ал Тани, вице-премьер и министър на външните работи на Катар и министърът на енергетиката Теменужка Петкова подписаха меморандум, който позволява двете страни да си сътрудничат при изграждане на нова инфраструктура за доставки на втечнен или компресиран природен газ от Катар за България и за други страни в региона на Югоизточна Европа. Катар е най-големият производител и износител на втечнен природен газ в света с пазарен дял около 30%, а с повече от 24 трилиона кубични метра Катар заема трето място в света по доказани газови запаси – около 14% от световния дял. Това е поредната крачка в енергийната диверсификация на България. Освен това, двете страни ще си сътрудничат в областта на проучването, добива, преноса на въглеводороди. Емирът на Катар покани Бойко Борисов на посещение в Катар и благодари за сърдечното посрещане в Министерския съвет.